Новият регламент включва промяна на досегашната скала за отбелязване на енергоефективността за домакинските уреди, които попадат под регулацията на Европейския съюз. Тази скала от D до A3+, тя ще премине в един нова скала с буквено означение от А до Ж. Новата скала ще обозначава по-енергийно ефективни електроуреди, защото стремежа е към създаване на такива уреди с по-висока енергийна ефективност. Към момента уред от клас A3+ се счита за най-економичен в потреблението на ток, а ако сме заложили на клас D, то сметките ни за ток ще са значително по-високи. Експертите обясняват, че новото обозначение не променя ефективността на самите уреди. За потребителите е важно да се запознаят с новата скала преди да закупят уред. Преминаването на уредите от едно обозначение за ефективност в друго ще се случва постепенно. На пазара първоначално за първите години няма да има уреди в тези горни класове. Според нас може да изникне проблем за потребителите и те да решат, тъй като етикетите са в жълтата, оранжевата или червената скала, че уредите, които излизат с новите етикети, не са толкова ефективни. На практика те ще бъдат по-ефективни от уредите, класифицирани с старата скала, именно поради факта, че новият етикет създава предпоставки за производителите да иновират и да развиват технологиите. Тази пиктограма показва количеството енергия, което консумира уреда на годишна база. Колкото по-ниска е цифрата, която замества Х, Y и Z, толкова по-ефективен е уреда. Например, ако един уред има 150 кВт-часа годишно потребление на енергия, и един уред, който е с 185 кВт-часа годишно потребление на енергия, по-ефективният е този с по-ниската цифра, 150 кВт-часа. Колкото по-ниска е цифрата, когато сравняват потребителите, толкова по-ефективен е уреда. У нас уредите като хладилници, перални, съдомиални, телевизори и осветителни тела ще се появят на пазара с нови етикети най-рано в края на 2019 година.